Good Hope Channel. Защото има разлика между вяра и религия. Голяма разлика, много голяма разлика. Религията, когато се използва като политически инструмент, Закон. да, е едно, а вярата е онова, което ни кара да бъдем човеци. Преживяването с Бог, това е нещо страшно лично и интимно, което човек сам трябва да го изживее. В крайна сметка, подрастващото поколение, причината за това те да вярват или не вярват на Бог е семейната среда. Това е за мен християнство. Да можем да се откъснем от материализма, в който живеем, и да се издигаме духовно. Ами с течение на времето, в годините, човек рано или късно стига до убеждението, че две неща на този свят са неизбежни. Смъртта и срещата с Бог. Ще започнем отговор с една оговорка, че живеем в време на пост-истина. С други думи, истината от много хора се използва по различен начин. За тези хора, които търсят и са непосветени християни, мога да кажа да се концентрират в своето търсене, да открият себе си в плановете на Бог и да знаят, че Бог ги обича. Има ли Бог? Да. Защо мислиш така? Здравейте, приятели на Good Hope Channel! Днес ми гостува един много интересен човек. Днес ми гостува един човек, от когото аз мога да се уча много. Той е журналист, работил в БНТ. Той ще се представи след малко, ще ви даде малко повече информация за себе си. Той се самоопределя като един непосветен християнин, което на мен много ми е интересно. Много ми е интересно да разговарям с него. Непосветен християнин за мен означава, че той вярва, но не е една от най-редовните хора, които всяка неделя отиват от църква. Така предполагам, а дали е така? Ще ни разкаже лично той. Петър Филипов. Здравей! Здравей, добре дошъл, много се радвам да ми гостуваш. За мен ще ми бъде много интересно и да направим и съпричастни нашите зрители с нашия разговор. Кажи малко повече за себе си. Първо, за мен е огромна чест да гостувам при теб в твоето студио. Впечатлен съм от това как превърна своето жилище в импровизирано студио. Наистина, пожелавам успех и аз вярвам, че ти ще го постигнеш, защото заслужаваш. Благодаря ти много за тези. За мен е огромна чест, още веднъж ти казвам, да съм гост в твоят YouTube канал. За себе си какво мога да кажа съвсем накратко? През далечната 1998 година стартирахме единствената в България ромска телевизия Рома, под формата на кабелна мрежа в квартал Нов път във Видин. От тогава насам ние започнахме в началото с музикални поздрави и клипове, разбира се, в последствие стартирахме с новини на български и на ромски език, младежки предавания, детски предавания и въобще програма, свързана с живота на ромите в квартала. Докато така стигнахме апогея на нашето развитие да станем и да бъдем кореспонденти на BTV и на Нова телевизия за град Видин. Имаме излъчени наши документални филми в програмата на BBC, имаме спечелени награди на много фестивали в България и в чужбина. Това е накратко за мен. Така че професията журналист не е само професия, тя е начин на живот и е начин на изразяване. Това е което мога да кажа за себе си. По отношение на това, че съм непосветен християнин, означава, че не съм прочел Библията, но съм запознат с основните трактати на Библията в християнството. Запознат съм с това, че живеем в един силно материализиран свят и е много интересно хората, които по един и друг начин са избрали пътя на Христос, да бъдат христоподобни. Старанието им и опитите им да се откъснат от материалната среда, в която живеем, и духовно да се извисяват. Според мен това е една от основните пътеки, по които християнството ни води. Това е за мен християнството. Да можем да се откъснем от материализма, в който живеем, и да се издигаме духовно, да се извисяваме. Добре. Тук основно в този канал разглеждаме различни свидетелства на различни хора, християни. Свидетелства, в смисъл срещи с Бог, как Бог им е помогнал свръхестествено и научно доказано. Тук показваме и документи
как доктори се очудват какво се случва, нали, до вчера имаше еди си какво, до днес вече го няма, абсолютно чудо е това за хората. Ти какво мислиш за такива чудеса, знамения, случвало ли се, наблюдавал ли си, вярваш ли? Онова, което мога да кажа е, че личната среща с Бог и личното преживяване с Бог е нещо, което не може да бъде преразказано или ти да се преживяваш преживяването на друг човек. Не, напротив. Преживяването с Бог, това е нещо страшно лично и интимно, което човек сам трябва да го изживее. За мен, за себе си, аз мога да кажа, че все още нямам лично преживяване с Бога, но съм убеден в Неговото присъствие. И знам, че Той присъства в моя живот. И не само в моя живот. Като творец на този свят, в който живеем, аз съм убеден в Неговото присъствие. Това, че нямам лично преживяване с Него, по никакъв начин не ме разочарова. Знам, че рано или късно този ден ще дойде. Добре, ти като интелигентен човек, който се занимава с публицистика и интервюраш си доста хора, какво можеш да кажеш на хората, които аз съм чувал, че лично за свидетелствата разглеждам в този канал и много хора казват, че винаги си има обяснение. Има някакво научно обяснение на чудесата, които ни се случват на нас, свръхестествено, нали? Как може да обясни един човек научно, когато поставяте диагноза, например, злокачествен тумор, образование и така нататък, отиваш на химиотерапия? Какво мислиш за това хората, които казват, че всичко си има обяснение и не вярват чак толкова много, когато човек им свидетелства, че до вчера имаше диагноза, молиха се в църквата, случи се чудото и утре отиват на изследванията и докторите казват, че го няма това. И хората казват, че си има някакво научно обяснение. Ще започнем отговор с една оговорка, че живеем в време на пост-истина. С други думи, истината от много хора се използва по различен начин. Първо, ние като хора, като простосмъртни, не разполагаме с абсолютната истина. Абсолютната истина има Бог, Създателя, Твореца. Той има абсолютната истина. Част от тази истина, частичната истина, притежават хора, които имат лична връзка с Бог или по някакъв начин им се дава да разберат за истината. Така че науката вече не е това, което беше. И много хора използват науката да обясняват неща, които те самите не могат да ги обяснят. Да. Които по един и друг начин тяхното възприятие не ги обяснява и те използват науката. Като кажат науката и до там спираме. Нали? Имам в предвид следното. Последните няколко години с стартирането на пандемията забелязваме, че науката точно не е онова, което беше. Науката се използва за манипулиране на хората. Много научни изследователи, учени, хора, които са авторитети в областта на науката, излизат в общественото пространство и казват, вие трябва да носите маски. Примерно, вие трябва да се вакцинирате. 3 години по-късно се оказва, че не е било нужно. И не е имало нужда. И de facto тази COVID криза, която се създаде и пандемията, се оказва, че ние като хора, като човеци, като човечество сме подготвени да я посрещнем. И както виждате, живеем с нея. Така че науката не е онова, което беше. И много хора използват науката за неща, които те самите не могат да ги обяснят. Хората също казват, не Бог създаде нас, а хората създадоха Бог. Това е много пошло, бих казал. Ами не знам, в крайна сметка, хора, които смятат и мислят по този начин, са крайно либерални хора. Либерализма доведе до това. В чисто политически аспект, погледнем обществото, в което живеем, неолиберализма води до това. Именно, кара хората да търсят другото аз в себе си. Или ни карат да изключваме божественото у нас и да търсим онова, което ние сме. Поставяме себе си над Бог, което е жалко. Ако мога да кажа. Добре, да се върнем малко назад. Ти как се реши да се посветиш на това да търсиш Бог и да вярваш в това, че има Бог? Ти как се реши? Какво се случи? С течение на времето, в годините, човек рано или късно стига до убеждението, че две неща на този свят са неизбежни. Смъртта и срещата с Бог. И двете се случват на нас, хората. Сега, срещата с Бог, колкото по-рано се случва, толкова по-добре за всички нас. И в това отношение аз не спирам да търся връзката с Бог. И, както се казва, отворих сърцето си и го направих обиталище на Бог.
А това най-важно. Това е първата стъпка според мен. Как се реши? Случило ли се нещо или? Не ми се е случило нищо не ми се е случило. От моите наблюдения и контакти с хора установявам, че религията е тази, която ни учи на добродетели, религията и вяра. Определено. Защото има разлика между вяра и религия. Голяма разлика, много голяма разлика. Религията, когато се използва като политически инструмент, закон. Да, е едно, а вярата е онова, което ни кара да бъдем човеци. Така че аз по-скоро съм вярващ, не толкова религиозен, но съм вярващ човек. Вярвам в единоначалието на Бог и неговото проявление в Исус Христос и Светия Дух. Вярвам в триединството на Бог. Вярвам в това, че Той създаде света и нас, хората. Това беше дори въпрос. Това е вяра, която е абсолютна за мен и няма нужда да доказвам. Вярваш в голямото, как се казва? Големия взрив. Вярвам в големия взрив. Вчера гледах на такова млади момчета и момичета точно на тази тема говореха, ми беше доста интересно. Както и за естествения подбор на Дарвин, естественият подбор на Дарвин също не вярвам. Това е доказателство как науката манипулира хората и подвежда човешкото съзнание. Да вярваме в теорията на Дарвин, че ние сме произлезли от маймуната, колко години след нас хората, маймуните са все още живи, пък не са се превърнали в хора, извинявайте се. Аз гледам от гледна точка на зрителите, не че ти опонирам, но ти задавам въпроси, които може би те биха си задали. Понеже казваш за маймуните, те казват, че сме произлезли от определен вид, който е мутирал до човека, останалите са просто друг вид. Затова все още има други. Това ти казвам, което казват те. Лесно обяснение бих казал. За мен това е лесно обяснение. Така че аз вярвам в сътворението на човека от Бог. Вярвам, че той е Твореца, Създателя и вярвам, че силата на Бог няма равна на себе си. Това, което гледах вчера, младите хора, които им задаваха въпроса, беше буквално има ли Бог и те се чудеха въобще как да обяснят. Доста объркано младото поколение и едно от момчета, които явно вярваше в Бог, неговата теория беше такава, зададен въпрос, коя година сме? И те казаха 2023 от какво? И те казаха след Христа. Ето виждаш ли? Значи целият свят вика брои преди Христа и след Христа, а вие питате дали има Бог. Значи цял свят го признава, че Божият син е дошъл тук на света и тогава и летоброенето се е объркало. Вие все още се питате дали има или няма. В крайна сметка, подрастващото поколение, причината за това те да вярват или не вярват на Бог е семейната среда. Защото дете, което израства в среда, в която вярата в Бог е водеща и убеждават и възпитават тези деца в вярата в Бог, тези деца израстват като хора, които са готови да възприемат силата на Бога. Докато в едно семейство, където не се говори и не се повдигат подобни теми, такова дете, излизайки навън, разговаряйки с приятелите си, със сигурност ще възприеме идеята за Бог, ще я възприеме като чужда. Това, което казваш е много интересно. Ти каза, че не си прочел Библията, но трябва да прочетеш, защото ти казваш неща, които всъщност ги пише там. Със сигурност. Библията пише, че водете децата от ранини в пътя, който трябва да следват. И след това до старините няма да го оставят. В смисъл, ако вода, както аз вода моите деца от сега, постоянно свириме, пееме хваление, църкви, общуваме и те са винаги до мен и това е семе, което те ще посееме в тях и пише в Библията, че до старини те няма да го забравят този път. Абсолютно. Дори да имат моменти в тинейджерски години да се отделят, да искат да пробват света и така нататък, това си е семе в тях, което няма как да не остане там. И не само. Това вие, което правите като семейство с вашите деца, вие им начертавате пътя в момента. Давате им пътеката, по която те ще израстат и ще вървят. И това е правилната пътека. Библията и църквата като цяло ни учи да не лъжеме, да сме добри хора, да не крадеме, да обичаме ближния си. Абсолютно това са едни такива... Добродетели. Един такъв морал, който не виждам нищо лошо в него. Самия факт, че Библията е създадена от много хора и е събирана в продължение на много години, хора с различни професии, в различни времена, в различни епохи. Това е прави уникално. Други въпрос е вече редакцията на самата Библия. Имам предвид след Синодийския събор и нейната редакция и решението кои книги да останат в Библията, кои да отпаднат.
Тук вече стигаме до различните догми в християнството и в различните религиозни течения. Но като цяло, Библията е Словото на Бог и затова няма спор. Определено, хората, които са писали Библията, са боговдъхновени и са го написали под въздействието на Бог. Най-продаваната книга? Да. И най-четена. И най-четената. Обещаваш ли да я прочетеш? Първо трябва да обещая на себе си да го направя. Ти шегувам се, разбира се. Да, ти поставяме ултиматуми, но просто ще бъде полезно за тебе. Разбира се. Ти казваш неща, които ги пише. Ти там даже ще си докажеш твоето твърдение, когато го прочетеш там. Аз в момента ти споделям истини, в които аз съм убеден. Няма необходимост някой да ме убеждава в тях. Няма нужда от това. Със сигурност нещата, които аз казвам, те се пресичат и намират своето място в Библията. Защото това ни прави хора в крайна сметка. Това ни прави хора. Всичко това, което пише в Библията, ни прави хора. Иначе се превръщаме в първични животни. Извинявай. Добре, да те попитам малко по-страни от религията за тебе. В момента с какво се занимаваш? В момента... Ти си в Англия от колко време? С какво се занимаваш? Миналата година пристигнах в Англия. Аз от една година съм тук, в Великобритания. Работя в областта на строителството. Определено това не е моето призвание, но работя това, което трябва да работя. Иначе, в страни от основната работа, която работя, аз продължавам да правя това, което ми харесва и ми носи удоволствие да правя. А именно да правя публицистика, ако мога да кажа, или журналистика, защото журналистиката е много общо понятие. Журналистиката може да се изразява в един YouTube канал, да речем. Това в момента е журналистика? Абсолютно, да, разбира се. Да, това е журналистика. Това, което правим в момента, защото ние говорим с теб и някакви устройства ни записват, след това ти ще седнеш, ще монтираш, ще го излъчиш. Това е журналистика. Журналистиката може да се изрази в един разговор в социалните мрежи, ако щеш, който е публичен. Това също е журналистика. Давам ти пример с една много нашумяла напоследък мрежа TikTok. Да. Там, наред с простотиите, които присъстват, има и много смислени канали, където можеш не само да се просвещаваш. Имаш профил там? Да, аз имам профил. И ще ги пуснем отдолу в описанието. Да, разбира се. Как се казва? Петър Филипов БГ, изписано цялото заедно. Всичко заедно. И там какво обсъждате? Имаме интересни дискусии в TikTok, говорим за събитията около нас, тези, които се случват. Говорим за духовно извисяване, говорим за силата на думите. Говорите за духовно извисяване? Да, говорим за духовно извисяване. Ще ми бъде интересно там. Разбира се, водим и такива дискусии. Участват много посветени християни, пастори се качват на прозорци, водим интересни разговори. Давам последния пример. Войната в Палестина и Израел, която стартира. Не само това, и преди това войната в Украйна. Пастор Ангел Еков от Белгия се качи и той даде своето обяснение за библейското начало на тази война, за библейския прочит на тази война. Защото знаем, че войната в Израел и Палестина, тя не датира от сега, не датира от миналия век. Тя има хилядолетна история. Пак стигаме до Библията. Стигаме отново до Библията, да. Така че в TikTok се случват много интересни неща. А YouTube канал развиваш? В YouTube канала се опитвам да качвам архивни материали от програмата на телевизия Рома. Качвам неща, които сме ги правили преди 20 години. Това ще е интересно. Да, и сега като виждам това, което правихме, да речем и младежко предаване, и тинейджерско предаване, заснето с 3 камери, паралелно миксирани с видеомиксер. Преди 20 години? Преди 20 години, да. При аналоговата епоха, в която живеехме тогава, преди да навлезе цифровизацията. Осъзнавам, че сме правили геройство на времето. Да, и там се опитвам да качвам архива или по това, което е останало и оцеляло като програма. Това правя там. А YouTube канала как се казва? YouTube канала се казва Телевизия България, TV Рома България. TV Рома България. Добре, ние ще ги пуснем отдолу. Интересно, мен лично ще ми бъде интересно. Аз съм гледал, че и тук правиш интервюта също с... Да, в момента се занимаваме с... Само да кажа на моите приятели, преди малко той също мен ме попита за въпроси тук в Англия, какво работиме, какво мислим за здравеопазването, може да видите интервюто и с моята милост също. В долу описанието ще оставя линк към моето интервю. В момента работиме с фундация Маргиналия и фундация Томас Едисън. Тези двете фундации имат стартиран проект, в който искат да чуят гласа на диаспората.
И това е изследване, което се извършва в 4 държави. Гърция, Германия, Испания и Великобритания. И мен ме натовариха с задачата да провеждам интервюта в Великобритания. Супер, това е интересно. И по този начин искаме да дадем възможност на ромската трудова диаспора в чужбина да каже своя глас. И затова и разговарях с теб днес. Супер. Добре. Към финала на нашия разговор да те попитам все пак един въпрос и да се обосновеш, нали? Има ли Бог? Да. Защо мислиш така? Ами защото света, в който живеем, всичко това, което ни заобикаля, човек не е толкова могъщ и велик, не е стигнал до там в своето развитие, че да създаде това, което го има. Ако щеш, дори взаимоотношенията между нас хората. Те не са създадени от нас. Ние не сме израснали до такова ниво, че да определяме как да се държим с хората. Не. Усещането за отношението към твоето дете, отношението към твоето внуче, ако щеш. Това са отношения, пожелавам ти го от сърце. Това са отношения, чието параметри са дадени от нещо, което е над човек. От тази гледна точка Бог съществува. Не казвам, че науката е създала тези отношения. Не може науката да ги създаде. Силно твърдение. Това единствено само Бог може да го направи. Супер. Творението около нас, животинския свят, който ни заобикаля. Човек не може да създаде това нещо. По тази причина Бог съществува. И за мен друга истина няма. Но този канал е насочен повечето към невярващите хора или по-скоро към хората, които си задават много въпроси дали съществува Бог. Затова те питам този въпрос. Християните като цяло ми е ясно какво ще отговорят. Затова казах, че ми е много интересно да разговарям с теб, защото се определяш като непосветен, нали? Търсещ. Какво можеш да кажеш за хората на твоето място, които не са посветени и търсят и не са сигурни, а пък повечето и не вярват? За тези хора, които търсят и са непосветени християни, мога да кажа да се концентрират в своето търсене, да открият себе си в плановете на Бог и да знаят, че Бог ги обича. Чисто практично? Чисто практично е да не се оглеждат страни и да не си правят заключения на базата на изградени техни впечатления, а да знаят, че Бог съществува и Бог ги обича. Чудесно. В едно предаване участвах аз по нова телевизия и им казах, че има едно такова твърдение, че няма учебник за живота. Няма. Да. А живота е едно училище. И аз в това предаване казах, че има учебник за живота и този учебник е Библията. Защото абсолютно във всяко едно отношение там може да намериш отговори. Но първата крачка е да я прочетеш. Да, разбира се. Дори да не вярваш в нея, просто я прочети. Първата крачка. Първото, което аз казвам е прочетете Библията и след това вярвам, че Бог ще им се открие, защото Библията да я четеш. Библията пише, че вярата идва със слушане на Словото, на самата Библия. И тогава придобиваш вяра. Четете го и за хората, които за първ път ще четат Библията, ви съветвам да четете Новият завет, не четете Стария завет, поне в началото. Има и разлика между четене и тълкуване. Не всеки човек е готов да тълкува прочетеното. За самото начало просто човек трябва да тръгне да чете Новия завет. Да. След това но когато човек пристъпи с отворено сърце, нещата се случват. Това е много важно. Трябва да имаш отворено сърце и съзнание, за да възприемеш написаното. Добре. Ами много ти благодаря за това гостуване, за мен беше много ползотворно, много приятно. Сега след предаването ще те позадръжа още малко, ще те поразпитам тук да ми помогнеш. Мога да черпя опит от тебе. Радвам се, че си ми бил на гости. Уважавам те за това, което правиш. Харесва ми, ще те следвам. Ще гледам всичко това, което правиш и винаги мога да разчиташ на мене за всякаква помощ. Аз също много ти благодаря. Казвам го нарочно, за да го кажеш и ти. Аз наистина много ти благодаря за това, че гостувам при теб в твоето предаване, в твоя канал. Отдавна не ми се беше случвало, не че не съм гостувал, участвал съм. Онова, което мога да кажа на този етап и в това състояние сега, че най-малкото може да се опитаме да направим някаква колаборация и заедно да изграждаме нещо. Абсолютно, аз съм. В няколко платформи, различните социални платформи. Така че, ако мога да кажа, накрая да заключим, че този разговор беше поставен на добро начало.
Аз така го възприемам. Тогава може нашите зрители, на нашите приятели на Good Hope Channel може пак да очакват теб. Разбира се. Всякакви, може да се включим и на други места, да взимаме интервюта. Да, разбира се. Да правим това, което обичаме. Наистина. И да даваме колкото се може отговори на нашите приятели, които се чудят, които задават въпроси. Така е. Благодаря ти отново. Аз също ти благодаря. Благодаря ти отново. Това беше днешното предаване, приятели. Ако ви е харесало, знаете си лайк, subscribe, коментар. Последвайте моят приятел, отдолу ще поставя в описанието на неговите YouTube канал, TikTok профили и ще се видим следващия път.